предполагала ли си някога, че света ще стигне до нуждата от услугата, която вие предлагате? Ние сме професионални жени. Това е да се продава услугата любов. Аз отговарям ли на критериите? Би ли опитала с мен? Давам любов. Срочно. Една година и си вземам сърцето обратно. Какво получава той после? Получава така нареченото предписание. Една честна година с истинска жена. Обаче може да те докараме и до лудост. И къде отиде този човек? Защо е заключено? Виж какво да ме кара да викам през тераста. Влизали в сделката. Ти си ли имала мъже, които са по-тежък случай? Всеки мъж е по-тежък случай. Обаче остана нещо премълчано. Някога си мисля, че сте само във въображението ми.